Забравих си това, там много специално. Ама ходи къде ти кажа, аз с тях ходя на след това, като да стане, деца са много точни. Нито вън като стъпват и навсякъде се ходят. Моята малката ходи, ама като е само така с мен, един път. Но и тя не си дава зор, нали? Тя вика, защото аз веднъж ще направих една такова програма, като той за един ден програма. Много амбициозна деца. И я минахме. Те фактически самите в музеи се оказаха един до друг. Да. И ние всички ги минахме за един ден, въпреки че тръгнахме късно, защото те не си даваха зор. Кога ще станат, кога ще излязат. Бяхме на хубаво място. После си викам наистина, защо да давам зор? Ако се будиш един час по-рано, цял ден ще тази гледа на шамилка. Пък като се събуди, съм точно. И викам, аз те ще правя. Колкото толкова. Даже един познат. Нещо се вижда. То всичко не може да го видиш. Като остави на него, кажи му да разгледа в интернет, той да се избере.